Зрив е най-новата премиера на Общински театър Любомир Кабакчиев. Пиесата представя модерната гимназия. Таблоидите биха казали, че това е гимназия за момичета. Директорът би казал, че е уважавана гимназия. Друг би казал, че това е прецаканата лоша гимназия. А Денис би казал, че е много готина гимназия. В крайна сметка това е училище като всяко друго. Пиесата е структурирана в назовани сцени като песните в музикален албум. Спектакъл е разказ за една крехка възраст, юношеството с неговите мечти и несигурност, разказ за приятелството и първата любов, за отношенията родител-дете и ученик-учител, за властовите отношения между съучениците и желанието за популярност. Автор на пиесата е Елизе Вилк, а режисьор Бюрхан Керим. Да, sunt aceleași probleme. Всъщност проблемите са навсякъде са едни и същи. Ето, например, в Швейцария, където говорим за една икономически много добре стояща страна и не можем да говорим за икономическа миграция, както е в Румъния. Обратната връзка, която получих, е, че проблемите на младежите са същите като у нас. Ние имахме много малко време за репетиции, т.е. то не е малко, месец и половина, обаче материалът е доста сложен и до голяма степен беше стрес, такава една малко по-различна материя за един щатен театър, където трупата си има своите по-характерни текстове, заглавия, които играят, и затова в този един месец и половина ние последните 3-4 дена тогава влязохме във форма и мисля, че днес показахме най-доброто и ще се развива все повече. В ролите се превъплатиха Александър Танев, Беатрис Благоева, Георги Георгиев, Милен Вангелов, Улияна Шидерова, Яна Божанин, Ивелина Павлова, Николай Йорданов, Петър Петров и Силвана Петрова. Изключително предизвикателство за мен, понеже по нищо не мога да се доближа към този образ, в който се превъплащавам. Беше много интересен процес и със сигурност се надявам да ме е развил в някакви отношения. И да, беше много интересно, това мога да кажа. И зрителите да се убедят в това, като дойдат да гледат. Добре, видяхме те и в друг образ, обаче музикален. Да. Какви са ти там, каква е историята с музиката? Явно не ти е за първи път. От 9 годишен ходя на уроци по пеене. Вокалният ми педагог е Мила Маврова. И от тогава се развивам в това отношение и много се радвам, че получих възможността да събера театъра и това, което се прави от малък в представлението. Имахме един наистина смислен, стойностен театрален процес около месец и половина, в който всички събудихме актьорските си природи. Наистина имахме нужда от подобно театрално случване, за което сме благодарни на Бюрхан Керим, нашият режисьор. Имахме много интересен лабораторен процес. Както виждате, търсенията са различни от класическия театър. Има театър на представянето, именно Брехтов театър, в който разказваме истории. Да, трябва да бъдем потопени в тях, но и трябва да зададем определена проблематика, която чрез този стил на игра, мисля, че се получава доста по-експлицитно. Като специалист звукови ефекти и гост-музикант в спектакъла Зрив на сцената излезе и Цветан Попов, който разтърси публиката.